вечер, България! Започва шоуто Последният печели. Любимото предаване на всички любознателни българи. Гледайте ни, защото отново сме ви приготвили интересни и любопитни факти. Ще наблюдавате вълнуващата игра на четирима участници, но не забравяйте, че всеки от вас може да стане част от шоуто. Необходимо е само да посетите страницата на Българската национална телевизия и да попълните анкетната карта за участие. А ето и първият въпрос, без който предаването не може да стартира, и по традиция той е отправен към вас. Какво е името на най-големия плътноход, участвал в първата експедиция на Христофор Колумб? Хайде да играем Последният печели! Аплодисменти за трикратния шампион Последния печели, Йордан Костов! Добър вечер, Данчо! Готов за нови подвизи? Настроение, да. Я сега да посрещнем и днешните опоненти за победа в този епизод. Срещу теб се изправя Александър Бояджийски. Добър вечер, Сашо. Добре, че се отвори Последния печели. Аплодисменти и за вторият опонент в днешната игра. Неговото име е Божидар Панайотов. Здравей, Божидар. Добре, че се отвори Последния печели. Здравейте, а сега благодаря. Да дигнем още малко шум и за четвъртият играч в днешния епизод. Нейното име е Василена Илкова. Здравей, Василена. Добре дошла в студиото на Последния печели. И като кавалер, естествено, започваме с дамата. Разкажи ни нещо за себе си. Казвам се Василена. Родена съм в град Етрополе. От повече от 10 години живея в София. Завършила съм международни отношения в Софийския университет, бакалавър и магистър, управление на международни проекти в УНСС. Пожелавам ти успешна, забавна игра, Василена, и да се срещнем в трети кръг. Сашо, каква е твоята история, приятел? Ами аз съм от Видин, щастлив възрастен баща на малко дете. С какво се занимаваш? Работя в бюрото по труда. Сашка, пожелавам ти на теб забавна, успешна игра и да се срещнем в трети кръг. Мерси. Божидар, какво ще ни разкажеш за себе си? Ами здравейте на всички, казвам се Божидар Панайотов, от град Варна съм и съм на 26. В момента съм докторант в Икономическия университет във Варна, специално с маркетинг, като всъщност отскоро почнах и да водя упражнения по същата дисциплина. Паралелно с това се занимавам и с, така да се каже, бизнеси. Имам онлайн магазин и също се занимавам с недвижими имоти и отдаването им под наем. Пожелавам ти успешна и забавна игра, Боби, и да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Данчо е нашия действащ трикратен шампион. Данчо? Да кажа нещо за мен още. Гордостта на дъщеря, Йоана, да я поздравя от ефира. И обичам да ходя за риба, както и да играе брич. Данчо, и на теб пожелавам успешна и забавна игра в днешното издание и да се срещнем в трети кръг. По нашите правила ще стартира този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който преди малко зададахме на нашите любими зрители. Днешният въпрос звучи така. Какво е името на най-големия плътноход, участвал в първата експедиция на Христофор Колумб? Сашо? Санта Мария. Верен отговор и Сашо получава правото да стартира днешната игра. Я да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за днешния първи кръг. Вино, септември, информация и цепелин. Така, Саше, как стартираме днешната игра? Септември за 10. През септември за 10. Много добър избор, ето го и въпрос. В коя административна област се намира град Септември? Сашо, реагира прав. Ти си залагаш на Пловдив. Пловдив! Е грешен отговор, Саше. Втори, трети, четвърти шанс. Боби. Аз мисля, че е в Пазарджик. Ми правилно мислиш, Боби. Добре дошъл в играта. Верен отговор. Търсим административната област, където се намира град Септември. Верният отговор е област Пазарджик. Боби, на къде? Ами, нека видим вино за 10 точки. Добре, ето го е виното за 10. В кой голям плевенски парк се намира музея на виното? Йордане. Ще пробвам с Кайлъка. Направо даваш верен отговор. 10 точки в Шампионската банка. Да, верният отговор е Кайлъка. Музеят на виното е разположен в естествена пещера, но тя е изкуствено оформена като кръст, тъй като преди години е имало идея точно тук да се помещава панорамата Плевенска епопея.
Данчо, продължаваме нататък. Следваща сфера за колко точки? Минем на дълбоко информация. 40. 40 точки, сфера информация. В коя държава е заловен и обесен един от най-големите съветски разузнавачи, Рихард Зорге? Данчо. Германия. Ти залагаш на Германия? Да. Греша залог. Втори, трети, четвърти шанс. Сашо, слушай. Русия. Ти залагаш на Русия. Ма той е съветски разузнавач. Как ще го хванат път там да го обесят, нали? Грешка. Трети, четвърти шанс. Боби и Василя. Къде ли е заловен и обесен Рихард Зорге? Боби. Англия. Не е и там. Всичко е в ръцете на нашата дама. Василена. Да пробваме със САЩ. Къде го прати чак в САЩ? Мине и там. За жалост, 40 точки не попадат нито една от вашите банки. Идват в моята. А верният отговор е... Япония! Рихард Зорге е известен с това, че той успява да разкрие плановете за германското нападение на СССР. И съветското командване обаче приема тази информация като съмнителна. И това води до фатални последствия, които, разбира се, настъпват призори на 22 юни 1941 година. Зорге е заловен в Япония, където е осъден на смърт чрез обесване. И той е известен с фразата: ако някой може да унищожи Хитлер, това съм аз. Данчо, отново всичко е в твоя ръце. Информация за 20. Влизаме в информацията, този път за 20 точки. С указ на кой български владетел е създадена българската телеграфна агенция? Данчо. Цар Борис III. Не, цар Борис III. Грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Сашо. Фердинанд. Фердинанд е верният отговор. И Сашо влиза в играта с 20 точки. През 1898 година княз Фердинанд създава БТА. И това се случва по времето на правителството на Константин Стоилов. Сашка, следващ избор, сфера и за колко точки? Информация за 10. Продължаваме с информацията. Ето го и въпроса за 10 точки. Кой от архангелите е смятан за вестител на Божиите тайни? Божидаре. Михаил. Ами не е Михаил. Втори, трети, четвърти шанс. Ето го въпроса до край. А и на Данчо не му трябва въпрос. Слушам те. Аз ще заложа на архангел Даниил. Ами не е и той. Трети, четвърти шанс. Сашо и Василена. Сашо, и на теб ти трябва въпрос до край. Добре, слушам те. Гавраил. Ти залагаш на Гавраил. 10 точки в синята банка, защото въпросът до края звучи така. Кой от архангелите е смятан за вестител на Божиите тайни? И носи, разбира се, благата вест на Дева Мария, че ще роди светия Богомладенец. Верен отговор, архангел Гавраил. Саше, следващ избор. За 5 точки информация да я затворя. Добре, затваряме тази сфера. Ето го въпроса 5 точки. Как се нарича редактирането и коригирането на книги, филми, материали, предназначени за масова информация с цел упражняване на контрол, Василена? Редакция. Грешка, Василена, пак не ме слушаш. Втори, трети, четвърти шанс. Как се нарича редактирането и коригирането на книги, филми и други? Йордане. Рецензия. Не, рецензия, Данчо. Трети, четвърти шанс. Слушате ли добре въпрос? Как се нарича редактиране и коригиране на книги, филми, материали, предназначени за масова информация с цел упражняване на контрол? Добре, Боби се самопровокира. Слушам това отговор. Знам, че не е това отговор, но просто ще го кажа, за да не ми е празен хода. Приватизация. Приватизират вестника. Направо ме приватизират и се каже. Боби, не е това верния отговор. Саша, имаш ли решение? Цензура. Пет точки идват в твоята банка. Думата е цензура. И така, Саша, следващата сфера. Затвори по информацията. Септември 40. Добре, е да влезем пак в септември. Ето го е въпроса 40 точки. Как се нарича политическата коалиция, съществувала под контрола на БКП и отговорна за 9-то септемврийския преврат 44-та година? Йордан. Отечествен фронт. Офети носи 40 точки. Верен отговор. Данчо, продължаваме нататък. Следващата сфера за колко точки? 40 в Цепелин. Да отворим и тази тема. Добре, отваряме и следващата 40 в Цепелин.
Въпросът за 40 звучи така. В коя война участва граф Фердинанд фон Цепелин Божидаре? Първата световна? Грешка, не е в тази война. Втори, трети, четвърти шанс, ето го просто до край. Но и на Сашо не му трябва просто до край. Добре, слушам те, Сашо. Втората световна война. Охо! Не е и там! Трети, четвърти шанс, искате ли въпроса? Да. До край. Така, става дума за граф Фердинанд фон Цепелин. В коя война той участва през 1863 година, Йордане, като военен наблюдател? Ще заложа на руско-пруската. Руско-пруската? Да. Мине е тая война. Всичко е в ръцете на Василена. Нямам идея. Бързо се предаде. Добре, прибирам тези 4 точки. А става дума, мили мои хора, за една гражданска война, която не е на нашия континент, а е тази в Америка, Съединените американски щати. Верният отговор е гражданската война на САЩ. Именно в Америка младият граф се качва на разузнавателен балон. Граф Фердинанд фон Цепелин е бил част от въздушните военни сили, които, разбира се, са били на въоръжение в армията на Севера. По-късно той изобретява първият си дирижабъл. И така, отново всичко е в ръцете на Данчо. Ще продължим пак там. Поправка Цепелин за 20. Добре. Ето го въпрос за 20 точки. Инцидентът с кой Цепелин, катастрофирал през 1937 година в САЩ, слага края на използването на цепелините за пътнически превози? Явно тези 20 точки... Аха, Сашка, слушам те. Рузвелт. Рузвелт. Грешка. Втори, трети, четвърти шанс. Някой ще опита ли? Боби. Нещо в главата ми свърти от сорта на Хитенберг. Искам точно да ми го кажеш. Какво ти се върти в главата? Хитенберг. Добре, ти залаш на Хитенберг. Добре звучи, но не е той. Грешка. Трети, четвърти шанс. Данчо, Василена, ще пробвате ли? Добре. А, Данчо. Хилденберг. Хилденберг. Да. И това не е верният отговор. Василенка? Не знам. Добре. Името на този цепелин, мили мои, е Хинденбург. LZ-129. Хинденбург. Това е немски дирижабъл, който е извършвал редовни трансатлантически курсове. През 1937 година, непосредствено преди да кацне в Нью-Джерси, избухва пожар на борда му. И така 36 човека почиват. И това слага краят на използването на дирижабли за търговски цели. Данчо, продължаваме нататък. Затворихме информация. Цепелин 10. Хайде последната десятка да отворим. Ето я и нея. Като вокално-инструментална група към коя? Лед Цепелин. Василена тоя път влезе в играта на абордаж, дето се казва така. Изключвам банката ти, Златов. Ако беше изслушала въпроса до край, сигурен съм, че щеш да ми дадеш верен отговор. Въпросът за втори, трети, четвърти шанс звучи така. Като вокално-инструментална група, към коя вече не съществуваща българска авиокомпания е създадена група LZ? Данчо. Към БГА Балкан. Ето това исках да чуя. Данчо получава 10 точки в Жълтата банка. И така, Данчо, продължаваме нататък. Септември или вино, или Цепелин? Да минем 20 септември. 20 точки в сфера септември какво крият? На коя дата през септември по нов стил се чества големия православен празник Рождество Богородично? Василена? 14 септември. Не е 14 септември. Втори, трети, четвърти шанс. На 14-ти кръстов ден, да. Василенка. Саше. 20. На 20. Мине и 20. Грешка. Трети, четвърти шанс. Данчо и Боби. Боби. На 5 септември. На 5. Не и на 5. Данчо, всичко е в твоя ръце. На 28 септември. 28? Да. Четвърти грешен отговор. Стрелям. Така, да беше махнал една двойка отпред и щеше да отцелиш верната дата. Датата е 8 септември. А
Пълното наименование на този празник е Рождество на Пресвета Богородица. Йордане, продължаваме нататък. Продължавам. Три петички, една 20, една 40. Цепелин 5. Затваряме и тази сфера. Ето го въпроса за 5 точки. Кой е вокалиста на легендарната група Лед Цепелин? Трябва да прибера 5 точки, като гледам. А името на този прекрасен вокалист е Робърт Плант. За съжаление, Лед Цепелин се разпаднаха през 1980 година след смъртта на барабаниста Джон Бонъм. И така, продължаваме нататък. Отново всичко е в ръцете на Данчо. Приключим със сфера Септември. Добре, затваряме и тая сфера. Оставяте си виното за десерт. 5 точки. Септември. Кой е авторът на поемата Септември? Данчо. Гео Милев. Пореден шампионски бърз отговор. 5 точки в жълтата банка. Целият въпрос звучи така. Кой е авторът на поемата Септември, от която е и популярната фраза? Септември ще бъде май. Верен отговор, Гео Милев. Данчо, с виното как си? Не на ти. Еми, сега ще трябва да станеш. 20, 40 или 5? Е, 40. Е, добре. Скъпо вино. Добре, нека да е скъпо. Как се нарича колекция от вина, също и винарска изба за съхранение на виното, Данчо? Заложа на енотека. Ми, уж не разбира той от вина. Да, заложи на едни 40 точки и те директно се вляха в жълтата банка. Терминът, между другото, енотека произлиза от гръцки и означава винохранилище. Но също така енотека може да означава и колекция от бутилирани вина. Данчо, 5 или 20 в същата сфера? И 20, от скъпите пак. Пак от скъпото? Да. Добре, 20 точки. Ето го и въпроса. Василена, разбираш ли от вина? Да. Хайде, сега е твой момент. Дъщерята на кой известен американски певец изпя в дует с Ли Хейзлвуд големият хит Summer Wine, лятно вино? А, Сашката, браво. Франк Синатра. За Нанси Синатра ли говориш? Ами... Това е верният отговор и Сашо си спечели едни 20 точки. Да, верният отговор е Франк Синатра. Саше, остана един единствен въпрос в сфера вино, но я да видим какво се случва в края на първи кръг днешната игра. Данчо начело, нашия действащ шампион с 105 точки в неговата банка, следван от Сашо на второ място с 55. На трето е Боби с 10 точки, защото Василена не успя да запише нито една точица. Но Василенка, даже и тези 5 точки да влезе в твоята банка, мила, могат да ти осигурят единствено пътя към гримьорната. Къде ще отидат тези 5 точки, скъпи мои, ще стане ясно, разбира се, веднага след рекламите, така че не пипайте дистанционното, останете с нас, връщаме се след секунда. Преди рекламите, дами и господа, останаха ни 5 точки в сфера вино. Ето го и последния въпрос за днешния първи кръг. От кои винари лирическият герой от емблематичната песен на Веселин Маринов, Йордане? От старите винари още знам. Какво знаеш? Че истинското вино е горчиво. За посладена, 5 точки да... в шампионската банка! Да, въпросът до края звучи така. От кои винари лирическият герой от популярната песен на Веселин Маринов знае, че истинското вино е горчиво? Верният отговор е от старите винари. Да видим какво се случва с края на първи кръг в последния печелен днешното издание. Данчо е начало 110 точки, Сашо е втори 55, Боби е с 10. Това са тримата играчи, които продължават в втори кръг. Василенка, как оценяваш играта си днес? Ами не е добре. Добре? Не е добре. Защо? Еми с 0 точки, той е красноречиво. Ма ти очакваше те да играят кавалерски? Ами да. Как да? На игра се. Като на игра. Какво отнасяш къщи? Хубави емоции. Пожелавам успех на участниците. Ние ти благодарим, че беше при нас. Изпращаме те с много аплодисменти. Сбъдвай мечти и се радвай на живота. Той е пред теб и те очаква. А ние ти изпращаме наистина бурно. Благодаря ти, че беше при нас. Здраво.
Тръгвам си с изцяло позитивно настроение от шоуто. Запознах се с много интересни хора, научих много нови неща и съм доволна от участието си днес, с изключение на представянето си, но следващия път повече. Ей, Йордан и Александър Божидар, добре дошли в втори кръг на Последния печели. По нашите правила ще стартира играча с най-висок резултат. Това е Йордан. И всички въпроси, както знаете, във втори кръг аз ще задавам на нашата видеостана с помощта на видеоматериали от Златният фонд на Българската национална телевизия. Искам да обърна внимание във втори кръг, че ще търся един конкретен отговор на моя въпрос. Вие може да изредите няколко варианта, хипотези, опции и така нататък, но аз ще ви помоля да ми дадете само един конкретен отговор. И така, преди Данчо да направи своят избор, обаче я да видим какво ви е приготвил компютърът като сфери на познание. Музика от 70-те. Градове, поети и актьори. И така, Данчо, как стартираме втори кръг? Музика от 70-те за 80. Много добър избор. Музика от 70-те за 80 точки. Моля, видео. Така, Йордан, слушам те. Ще предположа, че изпълнителят е Карел Гот. Надявам се да е верен отговора. Ами отговора... Не е просто верен, той е много верен и 80 точки ли от твоята банка. Ти се притесни да не те карам да допееш песента на немски, да, ли? Да, вече това. Верен отговор, Данчо. Карел Гот. Да, въпросът ще да прозвучи така. Кой известен чешки певец видяхте в откъс? Звезда с над 40 годишна кариера. Безброй концерти в Европа, в САЩ, в Канада, в Япония, Китай. В немско говорящите страни той е известен като Златния глас на Прага. А между другото е популярен и с забавната музика към анимационния филм Пчеличката Май. Данчо, следваща сфера и за колко точки? Ами на музика като на музика, за 50. Добре, ето го и видеото за 50 точки в сфера музика. Така, Йордане, какво ще ми разкажеш за това видео? Може да се разкаже много, но аз се редуцирам до това, че изпълнителите са фамилия Тоника. Значи ти залагаш на... Фамилия Тоника. Не мога да ти дам тези точки, Данчо. Втори, трети шанс. Ето го и въпроса. Какво е името на песента, която чухте в изпълнение на вокална група Тоника? Сашо. Тъпан бие гайда ручи. Ами не е това заглавието на песента. Не мога ти дам точките, Сашка. Боби, според теб какво е заглавието на тая песен? Нямам отговор. Името на незабравимия шлагер не е Тъпан бие гайда ручи, въпреки мелодичния припев. А песента се казва Ладоле. И тя е на композитора Стефан Димитров и печели първа награда на фестивала Златен Орфей през 1976 година. Данчо, отново всичко е в твоя ръце. Поправка за музика, да приключим с тази хубава сфера, за добре, да остане дълбоко в нас. Музика за 30. Само ще я затворим за малко. Да, да. Ето въпроса за 30 точки. Данчо, слушам твоят отговор. Ще заложа на изпълнителката Великата Паша Христова.
И това ти носи 30 точки, защото това е верният отговор. Въпросът звучи така. Изпълнение. На коя певица видяхте и чухте? Верен отговор. Голямата Паша Христова. Данчо, продължаваме нататък. Следващата сфера, коя отваряме? Да минем градовете. За 80. Добре, градове за 80. Колеги, моля видео. Пешеходната зона е дълга 2 км и стига до квартал за ножене. Веднага след построяването на новата баня, от двете страни на булеварда с чинарите се появяват и вилите на заможни българи с имена на жени и цветя. Днес някои са превърнати в къщи за гости, където доминира стилът от 30-те години на 20 век. Така, Божидаре, слушам те. Стара Загора ще отговоря аз. Залагаш за Стара Загора? Да. Ами, съжалявам, това не е верен отговор. Втори, трети шанс. Ето го и въпрос. За кой град се говори в видеото? 2 км пешеходна зона. Данчо. Ще пробвам с Пазарджик. Проба грешка. Този път грешка. Всичко е в ръцете на Александър. Ами, аз мисля Русе. И теб трябва да те разочароваме, Сашко, и това не е верният отговор. Верният отговор, мили мои, е град Вършец. Един от известните наши балнеоложки курорти. Данчо, отново всичко е в твоя ръце. Еми, опознай градовете за 50. Добре, ще ги опознаем. Моля видео за 50 точки. Правим кратка вечерна разходка из центъра на Вълчи дол. Виждаме църквата и музея. Надяваме се утре да научим повече за градчето. Вълчи дол или Курт Дере, както се наричало някога това населено място, е разположен в долината на малка река, която минавала покрай гъсти вековни гори. Не се знае кога и кой е дал името, но то не е никак случайно. Сашка, слушам това отговор. Аз избързах, по принцип нямам отговор, избързах. Трябва да изключи твоята банка. Да. Случва се. Добре, Боби и Данчо, ето го е въпрос. И на Боби не му трябва въпрос, слушат. Моят отговор ще бъде област Варна. Област Варна? Току-що ти донесе 50 точки в зелената банка. Верен отговор. Вълчи дол. В коя административна област се намира Вълчи дол? Да, верният отговор е област Варна. Селището е обявено за град през 1974 година и се намира северо-западно от Варна. И то е център на едноименната община. Продължаваме нататък, Боби. Сега ти избираш сфера и за колко точки? Ами, нека пробваме с актьори за 80. Моля, видео. Наука ли или не, аз не зная. Обаче, като гледам, така чувствам всичко. Така виждам, че... Чакай. Майче, тука нещо ти се пада с главния. Това и аз го зная. Викал ме да отида при него, ама аз не отивам. Аз не знам за какво те вика, но тук ти се пада една голяма радост. И така, каква е фамилията на актрисата с малко име Катя, чиято героиня гледаше на кафе в откъса? Сашо. Паскалева. Ами, грешка. Не е Катя Паскалева. Втори, трети шанс. Боби. Шопова. Катя Шопова е втора грешка. Данчо, имаш ли решение на този въпрос? Никой идея. Честно. Нямаш идея? Не. Добре, прибирам те 80 точки. А името на тази прекрасна наша актриса е Катя Зехирева. Актриса и дългогодишен преподавател и ръководител, разбира се, на катедра Сценична реч. Тя е омъжена за хореографа Федя Лобанов, но фамилията ѝ е Зехирева. Божидар, отново всичко е в твоя ръце. Ами, нека пробваме този път актьори за 30. С удоволствие, ето го и видеото за 30 точки. Изключително трудно е да направиш филм за пуканки, така да го наречем, защото много отдавна и с Марто сме си говорили много за това, ми се искало да се направи нещо, в което, както като деца сме ходили да гледаме Индиана Джонс между две зони, да влезеш истински, да се развълнуваш и да се забавляваш. И ние постигнахме точно това с този филм и хората, които излизат от киносалоните, изключително духотворени. Така, Данчо, слушам това отговор. Като за 30 точки ще заложа на Александър Сано. И правилен залог. 30 точки влизат в жълтата банка. Въпросът звучи така. Кого видяхте в откъс?
Александър Сан. Начо, продължаваме нататък. Градове, поети или актьори? Да поприключим с актьорите, така. За 4, айде за само със сферата. Да, със сферата. Актьор. Така. Ето би видеото за 50 точки в сфера актьори. Аз съм на мнение да се търся на работата човек, а не на човека работа. Заклевявам се на втория начин. Пратиш съм тия комбини и трах квитанцията. Ало бе, слушай сега па аз какво ще река. Да, ама аз затвори телефона. Ами ако те спипам сега, ще ме фанеш на върба. Значи нема да ме назначиш. Нема, нема! Йордане, слушам те. Изниква колебание в мен, кой от двамата актьори да посоча, но ще заложа на Стефан Мавродиев. Верния залог. 50 точки са в твоята банка, защото въпросът звучи така. Кой актьор партнира на Павел Попандов в отказ? Верният отговор е Стефан Мавродиев. Браво, Данчо. А това се случва в кой филм? Штурец в ухото. Сценарий Никола Русев, режисьор Георги Стоянов. И така, Данчо, поети или градове? Аз обичам да затварям сферите, нека да затворим градове. Получава ти се, да ти кажа. Затваряме тая сфера, ето го и видеото за 30 точки. Красива природа, благоприятен климат, кръстопът на важни пътни артерии, целебни минерални извори. Данчо, слушам те. Смолян. Смолян? Добре, грешка. Втори, трети шанс. Кой град видяхте във видеото? Сашо ще се пробва, слушам те. Хисаря. Защо заложи на Хисаря? Защото знам, че там покрай Карлово Хисаря има много минерални извори. Видяна чешма, която бълваше топла вода. И ми се струва, че... Добра логика. Грешен отговор обаче. Не е Хисаря. Боби всичко е твореца. Мисля, че имаш достатъчно жокери. Пак ще заложа Стара Загора. Много хубав град, наистина. С минерални бани и там. Но това е трети грешен отговор. В видеото ставаше дума за град Кюстендил. Овощната градина на България. Но и град богат на водни ресурси с уникални минерални извори. И така, продължаваме нататък, Данчо. Тази сфера, която те плашеше през цялото време, поети, мисля, че е време да я отворим. За 80. Добре. Аз имам път. Готови ли сте да рецитирате? Моля видео за 80 точки в сфера поети. Благодаря ти, мамо, за твоя топъл скут, за майчиното рамо, за майчиният труд. Благодаря ти още за ясния ми ден, за грижите ти нощем, когато бдиш над мен. Данчо, какъв е твоят отговор на това видео? Моят отговор е, че това е стихотворение на Иван Вазов. Не е той. Втори и трети шанс, ето го и въпрос. Каква е фамилията на поета с малко име Асен? Автор на това стихотворение, Сашо? Разцветников. Грешка. Боби, всичко в твоя ръце. Ами ще стелям в тъмното и ще кажа Иванов. Асен Иванов. Ти лично чел ли си нещо на Асен Иванов? Не, но предположих да кажа българска фамилия. Благодаря ти. Грешен отговор. Въпросът до край звучи така. Каква е фамилията на поета с малко име Асен, автор на това стихотворение, рецитирано от малката Яна? Верният отговор е Асен Босев. Един от най-плодовитите писатели за деца. Носител на множество награди. А през 1978 година името му е вписано в почетния списък на Ханс Кристиан Андерсен. Благодаря ти, мамо, се казваше това стихотворение. Данчо, 50 или 30 в поети? По пътя, 50. По пътя. Добре, моля видео за 50 в поети. Кой с русица ти пои? Кой ми даде аромата? Кой ги с краски украси? Мравчицата, кой научи да си избира семенца? И пчелата мед да смуче от красивите цветя? Кончето да тича волно из зелените поля? Слънчето да изкрява, да зарадва след това. Какво е заглавието на това стихотворение на Константин Величков? 50 точки.
Летят към моята банка. Търсим заглавието на това съзрение, но явно никой няма да се провокира. А верният отговор, мили мой, е... Кой направи лед цветята? Константин Величков. Едно от неговите забележителни стихотворения. Продължаваме напред, но преди това да видим какво се случва в края на втори кръг. Данчо, нашия действа шампион, е начало с 300 точки в неговата банка. На второ място е Божидар с 60. 5 точки под него, само с 55, е Сашо. Да, ни 30 точки още са в играта. Но да видим кой от вас, Сашо и Божидар, ще се пребори за място до Йордан в трети кръг. Разбира се, това ще стане ясно веднага след рекламите, дами и господа, така че останете с нас. Връщаме се след секунди. Здравейте, след рекламите в сфера поети цели 30 точки очакват новия си собственик. Дали Сашо или Божидар ще правят компания на Йордан в трети кръг, ще разберем сега. Ето го и последния въпрос за днешния втори кръг. Колеги, моля видео. Високи сини планини, реки и златни равнини, небе по-нежно от куприна, това е моята родина. Обичам те, земя голяма, тъй както си обича мама. Тук мило ми е всяка птица. Данчо. И всяка мъничка тревица. Продължава текста. Ех, този шампионски усет. Още 30 точки в жълтата банка, защото въпросът звучи така. Как продължава стихът? Тук мила ми е всяка птица и всяка мъничка тревица. Поздравления, Данчо. Да видим какво се случва в края на втори кръг днешната игра. Данчо е начало с 30 точки, следвано от Божидар на второ място с 60. 55 са в банката на Сашко. Сашко, 5 точки разлика. Колко е болезнено. Каква оценка даваш на играта си днес? Можеше и по-добре, ама не? Ма то винаги може по-добре. На игра като на игра. Да. Саши, изпращаме те с много аплодисменти. Благодаря ти, че беше при нас. Мерси, успех. Сбъдвай мечти. Довиждане. Можеш и по-добре, но все пак ми е за първи път да съм пред камера и все пак мисля, че имам добри попадения, се представих прилично. Имаше доста интересни въпроси, доста си обогатих общата култура благодарение на тях, доста научих още за градовете, колко са ни красиви, нали, на България градовете и колко още малко знам за тях. Но това ще го оправим в последствие. Данчо Божидар, добре дошли неусетно в трети кръг. Боби, правото да стартираш играта е в твоя ръце. Пожелавам и на двамата успешна забавна игра. Божидар, е преди да направиш твоят избор обаче, да видим сферите на познание за трети кръг. Театър, шеф и кройка, спортни филми, Джон, бързина и Германия. И така, надявам се, ти е ясен, Йордан, какво може и как го може. Какво избираш за себе си и какво би дал на Данчо като сфера? Аз ще избера Джон, а пък за него ще дам театър. Добре, да видим дали това е печелившия избор. Боби, сега сме аз, ти и минутката. Машината не играе. Твоята първа минутка в сфера Джон започва... Сега, кой популярен певец е наричан френския Елвис Пресли? Пас. Довършете текста на песента. Карай, Джони, карай, всичко тече, но уви не всичко се... Пас. Кой актьор изигра ролята на Джак Спароу в поредицата Карибски пирати? Джони Деп. Правилен отговор. Кой американски кънтри певец е известен с прозвището Човека в черно? Пас. Какъв футболен пост заемаше легендата Георги Велинов Джони? Братар. Правилен отговор. Кой български блус изпълнител записа през 91-а година песента Джони Би Гуд? Пас. Американски писател, автор на романите Фирмата и версия Пеликан. Пас. За мишките и хората е повест от... Пас. Какъв по националност е прочутият индустриален дизайнер Джони Айв? Американец. Грешка. Англичанин. Кой популярен комик изигра главната роля в комедията Джони Инглиш? Не ти стигна времето ли? Неговото име е Роан Аткинсън. Данчо, доста пасовани въпроси ти даде Божидар. Готов ли си? Да кажем да. Кой популярен певец е наричан френският Елвис Пресли? Джони Холидей. Правилен отговор.
Довършете текста на песента. Карай, Джони, карай, всичко тече, но вине всичко се пие. Точно така, верен отговор. Кой е американски кантри певец, известен с прозвището Човекът в черно? Man in Black. Съжалявам. Казва се Джони Кеш. Кой български блус изпълнител записа през 1991 година песента Johnny Be Good? Да речем, че Васко Кръпката. Ми точно така, правилен отговор. Американски писател, автор на романите Фирмата и версия Пеликан? Джон Гришъм. Верен отговор. За Мишките и хората е повест от? Мисля, че е Стайнбек. Джон Стайнбек. Правилен отговор. Вау! Начо, твоята първа минутка в сфера театър започва сега. Името на коя българска актриса носят театрите в Дупница и Ямбол? Грешка. Невена Коканова. Японско театрално изкуство зародило се през 14 век. Но. Правилен отговор. Кой български актьор играе ролята на царя във филма Царска пиеса? Пас. На вечерято на кое въстание е роден актьора Кръстю Сарафов? Старозагорското. Грешка. На Априлското въстание. Кой е автор на текста на песента «Сцената е моят дом»? Пас. Секс, наркотици и рок-н-рол е постановка с участието на Дони, Ивайло Христов и още кой? Кръстова Фазонова. Грешка. Кот Стокалки. Голямата зала в театър Алеко Константинов е кръстена на псевдонима на писателя, който е? Щастливеца. Правилен отговор в последната секунда. Ето ги и трите въпроса от твоята сфера. Довършете заглавието на абсурдистката пиеса на Йожен Юнеско, Плешивата певица. Каква част от облеклото на древногръцкия актьор представлява тъй нареченото кутурни? Това са обувките. И последният въпрос от твоята сфера. Моноспектакълът на Мариус Куркински, Дамата с кученцето, е по разказ на Чехов. Антон Павлович Чехов. Два пасовни въпроса, Боби. Готов? Да. Кой български актьор играе ролята на царя във филма Царска пиеса? Иван Иванов. Грешка. Тодор Колев. Кой е автор на текста на песента «Сцената е моят дом»? Не знам. Кой друг, ако не Недялко Йорданов? Така, 50 на 350. Боби, отново всичко в твоя ръце за втория стрит. Какво избираш за себе си и какво даваш на Йордан? Ще избера сферата бързина за себе си. Така. А пък за колегата ще избера шеф и кройка. Добре. Първо обаче да видим колко си бърз. Твоята втора минутка в сфера бързина започва сега. Довършете поговорката. Бързата кучка. Пас. На колко морски мили в час се равнява един морски възел? 100. Грешка. На една. Коя актриса играе главната роля във филма Скорост? Пас. От кой български филм е девиза Всестранност, ефикасност и ракетна бързина? Пас. Коя риба се смята за най-бързата в океана? Бяла акула. Грешка. Тя се нарича плътноходка. Или ветроходка. Кой род грабливи птици се смятат за най-бързо летящите? Пас. Коя актриса партнира на Кирил Варийски в трагикомедията Бързо, акуратно, окончателно? Пас. Сколко километра в час лети Васко Найденов в своя хит Рали? 100. Правилен отговор в последната секунда. Ето ги последните два въпроса. Кой изпълнява ролята на лидера на банда Доминик Торето в Бързи ярост? Вин Дизел. Вин Дизел. И скоростни влакчета в увеселителните паркове се наричат още влакчетата на? Ужасите. Ужасите. Така, пет пасувани. Дани, готов? Да пробвам. Довършете поговорката. Бързата кучка? Слепи ги ражда. Верен отговор. Коя актриса играе главната роля във филма Скорост? Сандра Бълък. Втори верен отговор. От кой български филм е девиза Всестранност, ефикасност и ракетна бързина? Специалист по всичко. Кой род грабливи птици се смятат за най-бързо летящите? Ястреби. Грешка. Соколите. И последния пасовен въпрос. Коя актриса партнира на Кирил Варийски в филма Бързо, акуратно и окончателно? Тетяна Лулова. Грешка. Катето Евро. Следва спринта на Йордан. В тази хубава сфера шеф и кройка. Твоята втора минутка в сфера шеф и кройка започва
Сега, дъщерята на коя българска актриса изпълнява ролята на Дора във филма Шивачки? Пас. Дълга и дебела игла с широко ухо за шиене на по-груби плотове. Губерка. Правилен отговор. Кое плодно дърво стои в основата на производство на коприна? Черница. Правилен отговор. Какво освен шивач означава архаизма терзия? Строител. Грешка. Нивелир означава терзията. За кое разузнаване работи шпионинът Анди Оснарт във филма Шивачът от Панама? Британско. Правилен отговор. Как се нарича малка възглавничка, използвана за забождането на игли и кърпици? Иглиник. Правилен отговор. Какъв вид животно са морските игли? Безгръбначен. Грешка. Риби, Данка. Ето ги останалите три въпроса от твоята сфера. Изработен от хартия или друг материал, модел за отделни части на дреха. Се нарича кройка. Колко мухи убива с един удар храбрия шивач от приказката на братя Грим? 7, не 100. Само 7. Временен шеф, който се прави преди окончателното зашиване, се нарича тропоска. Един пасован идва при Боби. Готов? Да. Ау, Боби, ти си на нула. Не е страшно. Има шанс да си върнеш точките. Готов? Да. Дъщерята на коя българска актриса изпълнява ролята на Дора във филма Шивачки? Не знам. Алекс Сърчаджиева. И е дъщеря на Пепа Никол. Така, отново всичко е в твоя ръце, Боби. 380-0. Спортни филми избирам за себе си. Така. А за Йордан избирам Германия. Пращаш го в Германия. Добре. Боби, готов? Ще се постарая. Твоята последна минутка в сфера спортни филми започва сега. Кой е композирал музиката за филма Огнените колесници? Пас. Шампион по какъв вид борба става героят на Силвестър Сталон във филма Навърха? Бокс. Грешка. На канадска борба. За какъв спорт разказва филма Белите не могат да скачат? Баскетбол. Правилен отговор. Състезател в какъв спорт е героя Рокки Балбоа? Бокс. Правилен отговор. С пълна газ разказва за съперничество на пилотите от Формула 1, Джеймс Хънт и... Бас. Довършете заглавието на детския сериал. Румбата, аз и... Бас. Състезатели от кой спорт са главните герои на Остриетата на славата? Бас. Кой спорт тренират гимназистите във филма Помни титаните? Лека атлетика. Грешка. Американски футбол. Каква е роднинската връзка на героите на Йосиф Сърчаджиев и Коста Цонев в голямата победа? Братя. Правилен отговор последната секунда. Ах, Боби. Ето го и десетия въпрос. Кой актьор изпълнява главната роля във филма Али? Историята на Мохамед Али. Уил Смит. Ето ги и четирите пасовни въпроса, които отиват при Данчо. Готов ли си? Да. Кой е композирал музиката към филма Огнените колесници? Не знам. Евангелос Одисеас Папатанасио, или познат като Вангелис. С пълна газ разказва за съперничеството на пилотите от Формула 1, Джеймс Хънт и... Ники Лауда. Ники Лауда, верен отговор. Довършете заглавието на детския сериал Румбата, аз и... Роналдо. Верен отговор. И последния пасовен въпрос. Състезатели, в кой спорт са главните герои от Остриетата на славата? Хокей на лед. Близко си. Много близко беше. Грешка. Фигурно парзалене. Данчо, да тръгваме за Германия. Идвам с вас. Твоята последна минутка или по-скоро победен марш към четвъртата ти победа започва сега. С коя държава граничи Германия на север? Полша. Грешка. Дания. В какъв цвят са ноктите на орела, изобразен на официални германски герб? Пас. Коя бе официалната парична единица на Германия до въвеждането на еврото през 2002? Германска марка. Правилен отговор. Кой град бе столицата на Западна Германия от 49-та година до 90-та? Бон. Бон, верен отговор. Кой германски канцлер е председател на Берлинския конгрес от 1878? Ото фон Бисмарк. Правилен отговор. В коя планина е най-високия връх в Германия? Шварцвалд, да речем.
Не, в баварските Алпи. Той се нарича Ветерштайн. Какво беше официалното име на Източна Германия? Гедере. Правилен отговор. В кой град се намира най-старият университет в Германия? Твоята минутка приключи. Намира се в Хайдълберг, Данчо. И последните два въпроса от твоята сфера. Име на метал група и на американска военновъздушна база, разположена в Германия. Тя се нарича Рамштайн. И на двата бряга, на коя река е разположен Кьолн? Елба. Грешка. На Рейн. Един пасуван отива при Боби. Реален шанс да си тръгнеш поне с 10 точки. Готов? Да. Какъв цвят са ногтите на орела, изобразен на официалният германски герб? Черния. Червени са, Боби! А, каква игра! Йордане, честита, четвърта победа, приятел. Боби, как си? Ами, добре, развълнуван. Каква оценка даваш на играта си днес? Радвам се, че стигнах до последния кръг. Даже мислех, че ще отпадна още на първия, така че това е успех за мене. Даже и когато губи, човек не знае какво печели. Живото е пред теб. Радвай му се, избъдвай мечти. Благодаря ти, че беше при нас. И аз благодаря. Довиждане, Боби. Чао, чао. Това, че бях на финала, е голям успех за мене, за което много се радвам. Не успях да спечеля, но шампиона беше шампион наистина и показа, че всъщност защо е спечелил предходните игри, за което го поздравявам. Ей, Данчо, ти каква оценка даваш на днешната си игра? Много добра бих казал. Във всяка игра забелязвам, че почваш да играеш все по-спокойно и по-уверено. Да, следващия епизод отново Жълта банка ще очаква, за да продължим напред. Но преди това какво трябва да направиш? Ще почерп. Събери любимите хора и почерпи, шампионе. Това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Ето така неусетно се качихме на машината на времето и преминахме през няколко епохи. Ако искате отново да преживеете тази емоция, гледайте ни и утре. А сега останете с БНТ и по света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам лека вечер.